Съответно, в такава динамика и в такива рискови елементи винаги може да получи грешка. Аз се намирам малко тромава и тежка, а сега Делфин Леду. Шампионката на Франция рядко се е появявала в такава добра форма. Бронзов медал в многобоя вчера. Предполагам, това носи огромно удовлетворение за френската делегация в София. Да, наистина. Тя е вече един зрял състезател на 25 години. Много сериозно се подготвя за квалификацията и за участието си в Монпелие. Тя от Кале, нали? Тя от Кале и там се подготвя заедно с собствената си треньорка Катя, която е французойка. Не се обървайте с името Катя за някой рускин или българка. Това е, може би, най-мащабният от четирите уреда в състезателната програма.